Здравейте! Това е моята кратка визитка и подчертавам виртуална, като основен водещ на предстоящата дамска тлака. Събитието е посветено на един от най-интересните периоди в живота на жената – менопаузата. Вярно е, че много се говори последно време и по тази тема, и това е част от свободата, която съвременното общество си разрешава, поставяйки различни теми, коя от коя по-чувствителни. Темата за менопаузата постепенно навлиза и като част от корпоративните теми и вероятно това не е случайно. Работещата жена е изправена пред много предизвикателства и в един определен участък от нейния път менопаузата се явява такова. И така ще интегрирам моя 20 плюс години професионален опит в областта на различни организации и особено в частта за политики за управление на хора. Ще използвам моите 9 плюс години в областта на интензивните медицински грижи и най-вече прилагането на актуалните психофизически практики като най-ефективният метод за въздействие върху тялото и ума, решавайки всички предизвикателства, породени от механизма на стреса. Заповядайте, за да разберем повече за това, което носим и за потенциала, който все още не е освободен.